Дами и господа, вчера пристигнах в един хотел. Какво да видя? Вижте. Това е баня, туалетна, гардеробче, нормално хотелче. С две легла, хладилник, телевизор, обичайното, както винаги, климатиче. Но, забележете какво да видя, като излязах на терасата. Значи зад хотела, дами и господа, басейн. Даже една мацка да се пече там. Явно ще дадат още хора. Джакузи и басейн. Но, пред хотела, какво да видя? Море. Не знам дали се вижда хубаво. Зад хотела басейн и джакузи, пред хотела море. Дами и господа, майната му. Стават и чудеса понякога. По-често си наймайте хотели, разходки, пътувания и така нататък. Стават и чудеса. Всичко хубаво, приятен ден!